в емисията ще видите. Депутатите започват работа върху два от документите, свързани с европейското ни финансиране. Германия спира изцяло закупуването на руски въглища и руски петрол. Художникът Митко Иванов завърши най-новия си проект «Бургаският жаргон» до 1989-та. Добър ден на 13 юли. Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Депутатите започват работа върху два от документите, свързани с европейско финансиране на страната. Това са необходимите стъпки преди България да започне да усвоява средства по плана за възстановяване и устойчивост. Бюджетната комисия вече ги одобри. Става въпрос за меморандума, подписан с Европейската банка за развитие и споразумението с Европейската комисия по механизма за възстановяване и устойчивост. По меморандума страната ни очаква подкрепа от Европейската банка при изпълнението на проекти с европейско финансиране до 2027 година. Вторият законопроект трябва да определи рамката и условията, които са договорени с комисията за отпускане на средства по плана за възстановяване. По данни от Министерството на финансите, през есента се очаква нашата страна да получи повече от 1 милиард и 300 милиона евро. До тогава трябва да се приемат още редица законопроекти в Народното събрание. Затова и за оставащите дни до края на юли очакванията към парламента са много високи, коментира и президентът Румен Радев. При втори оглед на колата, с която Георги Семерджиев блъсна и уби две момичета на столичния булевард Черни връх, е открит амфетамин. Това обяви заместник-директорът на Националната следствена служба Ясен Тодоров. Заради това предстои на Семерджиев да бъде повдигнато още едно обвинение. Още нямаме резултат от назначената кръвна експертиза, но иззехме достатъчно количество кръв, въпреки неговата съпротива, добави Ясен Тодоров. Назначена е втора експертиза. Ако се окаже, че самият Георги Семерджиев е бил под влиянието на наркотици, това е най-тежко наказуемото престъпление, за което е предвидено лишаване от свобода до 20 години. Уточни Тодоров. Той нито потвърди, нито отрече дали в автомобила е имало други пътници. Към момента няма доказателства, че полицейката Симона Радева е била с него в колата, но е установено, че след катастрофата тя и още двама души са помогнали на Семерджиев да се укрие. Установени са данни за връзки на Георги Семерджиев с служители на МВР. Заради това прокуратурата разследва тъй наречения полицейски чадър. Свързаността му с други лица и евентуална престъпна дейност най-вероятно ще бъде разглеждана в отделно досъдебно производство. Близо 140 полицаи от вътрешността на страната са командировани през това лято по Южното Черноморие. При необходимост в разгара на сезона, бургаската полиция има готовност за подсилване на районните управления по крайбрежието. Това заяви и директорът на областна дирекция на МВР Бургас, старши комисар Калоян Калоянов. Освен командированите полицаи от вътрешността на страната, през това лято има и командировани служители от Чехия и двама от Румъния. Това обяви старши комисар Калоян Калоянов. Имаме командировани служители от Чехия, които традиционно са в районното управление в Приморско. Още един служител от Чехия е в районното управление в Несебър и двама служители от Румъния, също в районно управление Несебър. Старши комисар Калоян Калоянов уточни, че няма отчетено завишение на престъпленията в сравнение с 2020-2021 година. По традиция, през сезона цялостната система за видеонаблюдение на курорта Слънчев бряг се тества. За сигурността в комплекса следят около 100 камери на възлови места. Ако необходимо, имаме готовност от нашата областна дирекция да подсилим районните управления, които са крайбрежието. Уверявам ви, че сме създали така много добра организация по отношение на обезпечаване на летния сезон.
На 6 юли бяха отбелязани 143 години от създаването на Министерството на вътрешните работи по време на церемонията за постигнати резултати и професионализъм с почетни знаци втора степен бяха отличени Николай Ангелов, началник сектор престъпления, свързани с наркотични вещества и детска престъпност към криминална полиция и началникът на охранителна полиция, комисар Неделчо Рачев. Цветелина Рандева, говорител на полицията в Бургас, бе наградена с грамота. Художникът Митко Иванов завърши най-новото си изследване. Книгата «Бургаският жаргон» до 1989 ще бъде представена утре от 18 часа и 30 минути в регионална библиотека Пейо Яворов. В нея са събрани около 2000 думи под формата на речник, с обемен коментар и много снимки. Основната част от думите са уникален бургаски жаргон, но са включени и две други основни групи. Жаргон познат и в страната, който в Бургас се използва по различен начин с различни нюанси. И жаргон познат в страната, който обаче не е попаднал досега в специализирани издания. Аз съм почитател на бургаския жаргон и го практикувам от близо 50 години. Следователно, за мен това е най-нормалното нещо да посветя 10-ти години от живота си, за да добия той и формата на изследване и да достигнем до определени резултати в изследователската работа. Още някъде около далечната 1970-те смятам, че може би първи моят по-голям брат ме въведе в лабиринта на бургаския жаргон. И това е едно пътешествие, което продължава и до днес. Много от думите в речника са придружени от емблематични истории, разказани от всепризнатите познавачи на бургаския дух. Изданието е богато илюстрирано с над 100 снимки, закачливи, иронични, еротични и саркастични. Нека да споменем, че по времето на соца жаргона беше недолюбван и дори мисля, че имаше, ако не се лъжа, и нормативна уредба, която ограничаваше неговото използване. Но така или иначе, демокрацията, освен други придобивки, донесе и свободата на изказа. Някой би възразил веднага, а откъде на къде този тип говор, който е груб, който е невъздържан, който не търпи ограничения, откъде на къде трябва да бъде поощряван. Аз смятам, че този разговор вече е проведен. Той смятам, че е приключил с пълното тържество на жаргона, което аз се опитвам още във въведението на книгата да формулирам. Когато един интелигентен съвременен човек владее и книжовния език, и жаргона, и знае кога и как да ги използва, аз смятам, че не просто всичко е наред, аз смятам, че жаргона в този случай трябва да бъде приветстван. Настоящото популярно издание е първото, но предстоят още две. Научно съобщение в академичен формат, както и нецензурирана луксозна версия. Авторът Митко Иванов се надява с това изследване да допренесе, без комплекси за култура и халтура, за съхраняване на бургаското и българското езиково богатство. Германия ще спре изцяло закупуването на руски въглища на 1 август, на руски петрол на 31 декември тази година, заяви германският заместник министър на финансите Йорг Кукис. По-рано Русия доставяше 40% от въглищата и петрола, използвани в Германия. Ключовото предизвикателство ще бъде покриването на разликата, която ще остане, когато Европейският съюз се откаже от 158 милиарда кубични метра газ, които Русия доставя всяка година. Подчерта Кукис пред енергийният форум в Сидни, организиран съвместно от австралийското правителство и Международната агенция по енергетика. Всеки, който знае историята на петролопровода Дружба, който беше инструмент още на Съветската империя над Източна Европа, знае, че отказът от тази зависимост не е нещо просто, но това е нещо, което ще постигнем след няколко месеца, подчерта той. Германия подготвя с ускорени темпове терминали за внос на втечнен природен газ, който да помогне за покриването на недостига. Кукис обаче посочи, че Съединените щати и Катар могат заедно да доставят на Европа само около 30 милиарда кубични метра газ годишно под формата на втечнен природен газ. Не можем просто да си представим, че този проблем не съществува, добави Кукис. Той отбеляза, че Германия е фокусирана върху прехода към нулеви нетни емисии и наскоро е въвела закони, целящи ускоряване на развитието на проекти за възобновяема енергия, но газът ще бъде от съществено значение за промяната.
Бразилия иска да закупи възможно най-много дизелово гориво от Москва, заяви бразилският външен министър Карлос Франко пред ООН. Карлос Франко определи Русия като стратегически партньор и подчерта, че неговата страна изпитва недостиг на дизелово гориво, необходимо за селското стопанство и шофьорите. Търсехме много надежни доставчици на дизел и Русия е един от тях. Министърът заяви това в отговор на въпрос относно изказване на президента Жаир Болсонаро, че Бразилия и Москва са сключили споразумение и руското дизелово гориво е на път да започне да пристига в идните 60 дни. По-рано Болсонаро заяви сред свои поддръжници, че Бразилия ще получи горивото по-евтино. Русия продължава да търгува с цял свят, подчерта президентът. Франко подчерта, че двете страни са партньори в групата БРИКС и Бразилия разчита на Русия и Беларус и за доставки на торове. Такива бяха новините от днешния ден, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.